гаргнули, семейният свещен служител на Яду Вамши. И така Гаргамуни отишъл в къщата на Нанда Махарадж, който го посрещна много добре и го помолил да му да даде име и имена на Кришна и Баларам. Разбира се, Гаргамуни напомнил на Нанда Махарадж, че Камса търсил семена на Девяки и казал, че като извърши церемонията много пишно, церемонията ще бъде забелязана от Камса, който тогава ще заподозре, че Кришна бил синът на Девяки. Нанда Махарадж затова помолил Гаргамуни да извърши тази церемония без знанието на всеки. И Гаргамуни направи това. Тъй като Баларам, синът на Рохини, увеличавал трансценденталното блаженство на другите, неговото име е Рама. И тъй като има една сила, е наричан Баладева. Той привлича ядавите да следват наставление, затова името му е Санкаршана. Кришна, синът на Яшода, преди това се бил появил в много цветове, като бял, червен и жълт. И сега е приел тъмния цвят. Тъй като той понякога бил син на Васудева, неговото име е Васудева. Според различните си дейности и качества, той има много различни имена. След като така обяснил на Нанда Махарадж и завършил церемонията за даване на име, Гаргамуни посъветвал Нанда Махарадж да закриля сина си много внимателно и след това се тръгна. Шукадева Госвами след това описва как двете деца лазили и ходили на малките си крачка и се играли с кравите и теленцата. Крадяли масло и други млечни продукти и чупили съдовете за масло. По този начин той описал различните непослушни дейности на Кришна и Баларам. Най-удивителното от тези се случило, когато приятелите на Кришна се оплакали на майка Яшода, че Кришна бил ял земя. Майка Яшода искала да отвори устата на Кришна, за да види доказателство, така че да не го наказва. Или за да може да го накаже. Някога тя играла ролята на майка, която го възпитава. И в следващия момент тя била завладявана от майчинска любов. След като описал това на Махарадж Парикшит, Шукадев Госвами, по молба на Махарадж Парикшит, възхвалявал щастието на майка Яшода и Нанда. Нанда и Яшода били миналото Дрона и Дхара и по заповед на Брама те дошли на тази земя и приели Върховната Божествена Личност като техен син. Текст първи. Шукадева Госвами каза: О Махараджа Парикшит, свещеникът на Яду династията Гаргамуни, който бил високо издигнат в отреченията и въздържанията, е бил вдъхновен от Васудева да отиде и да види Нанда Махарадж в думът му. Текст втори. Когато Нанда Махарадж видял Гаргамуни в своя дом, Нанда бил толкова удовлетворен, че се изправил да го посрещне с допрени длани. Въпреки че виждал Гаргамуни с своите очи, Нанда Махарадж можел да оцени, че Гаргамуни бил Адокшаджа. Това е,
че той не бил обикновен човек с материални сетива. Текст 3. Когато Гаргамуни бил така посрещан като гост и удобно настанен, Нанда Махарадж със смирение му казал следното. Скъпи господине, тъй като ти си предан, ние и си съвършен от всичко, мое задължение е да ти служа. Моля те, заповядай ми. Какво мога да направя за теб? Текст 4. О, мой господарю, о, велики предане, личност е като теб, пътуват от едно място на друго, не поради собствения си интерес, а заради другите бедни, а заради бедните грехасти. В противен случай те нямат интерес, за да пътуват от едно място. Пояснение. Както в действителност е казано от Нанда Махарадж, Гаргамуни, тъй като бил предан, нямал необходимости. По същия начин, когато Кришна идва, той няма нужди, но тъй като, защото той е пурна, атмарама. Въпреки това, той идва в материалния свят, за да закриля своите предани и да унищожи злодеите. Това е мисия на Божествена личност. И преданите имат същата мисия. Този, който извършва мисията, тази мисия е пара упакара. Извършва благотворителна дейност за хората и е приеман от Кришна, върховната Божествена личност, като много, много скъп за него. По същия начин, Чайтани Махапрабху е препоръчал тази пара упакара и той особено е посъветвал жителите на Индия. Този, който се е родил като човешко същество в земята на Индия, Бхарата Варша, трябва да направи живота си успешен и да работи за благото на всички хора. Като цяло, дългът на един чист вайшнава, предан, обарен, е да действа за благото на другите. Нанда Махарадж можел да разбере, че Гаргамуни е дошъл за тази цел и негов дълг е било сега да действа според съвета на Гаргамуни. Така той казал: моля те, кажи ми какъв е моят дълг. Това трябва да бъде отношението на всеки, особено на семейния. Варнашрам на обществото организирано в 8 подразделения на брамана, кшатрия, вайша, шудра, брамачария, грихаста, ванапраста и саньяса. Нанда Махарадж се представил като грихинам или семеен. Един брамачари в действителност няма нужди, но грихи, семейните, са заети в сетивно наслаждение. Както се казва в Бхагавад Гита, всеки е дошъл в материалния свят за сетивно наслаждение. И позицията на тези, които са твърди привързани към сетивното наслаждение и които затова приемат грихаста, ашрама, е много опасна. Тъй като всеки в материалния свят търси сетивно наслаждение, грихастите са съветвани да бъдат обучени като махат, велики махатми. Затова Нанда Махарадж използвал думата махат вичалана. Гаргамуни няма интерес да служи като като отиде при Нанда Махарадж. Но Нанда Махарадж като грихаста винаги бил готов да посрещне или да приеме наставленията от един махатма, за да постигне истинската полза от живота. Така той бил готов да извърши наставленията на Гаргамуни. 5. О, велики свята личност! Ти си запознат с астрологическото знание, чрез което човек може да разбере миналото, настоящето и невидяните неща в настоящето. По силата на това знание, всяко човешко същество може да разбере, че
какво е направила в миналото и какви са реакциите в сегашния му живот. Това ти е известно. Пояснение. Пояснение. Думата съдба е обяснена тук. Неинтелигентните личности, които не разбират значението на живота си, също като живот. Животните не познават миналото, настоящето и бъдещия си живот, но те са нито пък са способни да го разберат. Но човешкото същество може да разбере това, ако е трезво. Затова, както се казва в Бхагавад Гита, един здравомислещ човек не е объркан. Простата истина е, че въпреки, че животът е вечен в този материален свят, човек се променя от едно тяло в друго. Глупавите хора, особено в тази епоха, не разбират тази проста истина. Кришна казва, както въплътената душа да преминава през в това тяло от детство в младост и в старост, душата подобен начин преминава от едно тяло в друго по време на смъртта. Себепознавата си душа не е объркана от такава промяна. Кришна, най-великият авторитет, казва, че тялото ще се промени. Веднага, щом тялото се промени, човек, цялата му програма за работа също се променя. Днес аз съм човешко същество с голяма отговорност и велика личност, но с малко отклонение от природния закон, аз ще трябва да приема друг вид тяло. Днес аз съм човек, но утре мога да стана куче. И тогава, каквито дейности аз съм извършил в този живот, ще бъдат провал. Тази проста истина е сега рядко разбирана, но този, който е дхира, може да разбере това. Тези в материалния свят, може ли да затворите това? Тези в материалния свят за материално наслаждение трябва да знаят, че заради сегашната си позиция, че сегашната позиция ще престане да съществува и те трябва да са много внимателни как действат. Това е също обяснено от Ришаба Дев. Въпреки, че това тяло е временно, веднага, щом докато ние живеем в това тяло, трябва да страдаме. Дали някой има дълъг живот или кратък живот, той ще трябва да страда трите вида страдания на материалния живот. Затова всеки разумен човек дхира трябва да се интересува от джотиш, астрологията. Нанда Махарадж се опитвал да се възползва от възможността, дадена му чрез присъствието на Гарга Муни. Защото Гарга Муни бил велик авторитет в знанието за астрологията, чрез което човек може да види невидимите събития на миналото, сегашното и бъдещето. Задължението на един баща е да разбере астрологическата позиция на своите деца и да направи нужното за тяхното щастие. Възползвайки се от възможността от присъствието на Гарга Муни, Нанда Махарадж предложил Гарга Муни да подготви хороскопа на двамата му сина Кришна и Баларама. 6.
Мой господаре, ти си най-добър сред браманите. Особено, тъй като ти си напълно осъзнат за Джотиш Шастра, астрологическата наука. Затова ти си естественият духовен учител на всяко, на всички човешки същества. Поради това, тъй като ти си дошъл в моя дом, моля те, извърши пречистващите дейности за двамата ми сина. Пояснение. Върховната Божествена Личност Кришна казва в Бхагавад Гита, че четирите варни и трябва да бъдат, присъстват в обществото. Браманите са нужни за да дават насоки на цялото общество. Ако няма такава институция като Варнашрама Дарма и ако човешкото общество няма наставници като браманите, човешкото общество ще бъде адско. В Кали-юга, особено в днешно време, няма истински брамани. И затова обществото е в хаотично състояние. В миналото имало квалифицирани брамани, но в днешно време, въпреки че има със сигурност хора, които се мислят за брамани, те в действителност нямат способности да водят обществото. Движението за Кришна съзнание затова силно желая да въведе отново Варнашрама системата в човешкото общество, така че тези, които са объркани или нискоинтелигентни, да имат възможност да получат насоки от квалифицирани брамани. Брамана означава вайшнава. След като човек стане брамана, следващият етап от развитието в човешкото общество е да се стане вайшнава. Хората трябва да бъдат насочвани към целта и на живота и затова те трябва да разберат вишно върховната божествена личност. Системата на ведическото знание е основана на този принцип. Но хората са изгубили тази насока. И те просто преследват сетивно наслаждение. С риск да пропаднат към по-ниша форма на живота. Няма значение дали човек е роден като брамана или не. Никой не е роден брамана. Всеки е роден шудра. Но под насоките на брамана и чрез самскара човек става двича, два пъти роден. И тогава постепенно става брамана. Браманизма не е система предназначена да създава монопол за определена класа хора. Всеки трябва да бъде образован така, че да стане брамана. Поне трябва да има възможност, за да се даде, да се позволи на всеки да постигне целта на живота. Без значение дали някой е роден като брамана, в семейство на брамана или кшатрия, или в семейство на шудра, човек трябва да е насочван от истински брамана и да бъде издигнат до най-висшата платформа, да бъде вайшнава. Така движението за Кришна съзнание дава възможност да бъде развита правилната посока на човешкото общество. Нанда Махарадж се възползвал от присъствието на Гарга Муни и го помолил да извърши необходимите пречистващи церемонии за неговите синове, за да ги насочи към целта на живота. 7. Гарга Муни казал: Мой скъпи Нанда Махарадж, аз съм свещеникът на Ядо династията. Това е известно на всички. Затова, ако аз извърша пречистващата церемония за твоите синове, Камса ще реши, че те са синове на Деваки. Пояснение. Гарга Муни индиректно разкрил, че Кришна бил синът на Деваки, а не на Яшода. Тъй като Камса вече търсил Кришна, ако пречистващата церемония била извършена от Гарга Муни, Камса щял да разбере,
и това щяло да създаде катастрофа. Може да се спори, че въпреки, че Гаргамон е бил свещеник на династията Яду, Нанда Махарадж също принадлежал към тази династия. Нанда Махарадж обаче не действал като кшатрия. Затова и Гаргамон е казал: ако аз бъда твой свещеник, това ще потвърди, че Кришна е синът на Девати. 8 и 9. Камса е велик дипломат и много грешен човек. Затова, след като чу от Йога Майя, дъщерята на Девки, че детето, което ще го убие, вече се е родило някъде другаде, чувайки за осмата бременност на Девки, не може да създаде момиче, и след като разбрал за твоето приятелство с Васудева, Камса, след като чул за пречистващия процес, извършен от мен, свещеникът на Ядо династията, със сигурност ще предположи, имайки предвид всичко това, и ще заподозре, че Кришна е синът на Девки и Васудева. Тогава той може да предприеме стъпки, за да убие Кришна. Това ще бъде катастрофа. Пояснение. Камса знаел много добре, че Йога Майя е слуга на Кришна и Вишна. И че въпреки Йога Майя да се появила като дъщеря на Девки, тя и е било забранено да разкрие този факт. В действителност, това е което се е случило. Гаргамуни се аргументирал, казвайки, че неговото участие в извършването на пречистващата церемония за Кришна ще създаде много съмнение и че Камса може да предприеме сурови стъпки, за да убие детето. Камса вече бил изпратил много демони, за да се опитат да убият детето, но никой от тях не оцелял. Ако Гаргамуни сега извършил тази пречистваща церемония, съмненията на Камса със сигурност ще бъдат потвърдени и той ще предприеме сурови стъпки. Гаргамуни дал това предупреждение на Нанда Махарадж. 10. Нанда Махарадж каза: О, скъпи мъдрецо, ако мислиш, че извършването на пречистващата церемония ще предизвика съмнение у Камса, тогава повтаря ведическите химни, и извърши пречистващата церемония на тайно място, тук в двора на моята къща, без знанието на никой друг, дори и на моите роднини, защото този процес на пречистване е важен. Пояснение. Нанда Махарадж не е харесал идеята да се избегне пречистващата церемония. Въпреки всички препятствия, той искал да се възползва от присъствието на Гаргамуни и да направи каквото е необходимо. Пречистващия процес е съществен, особено за браманите, кшатриите и вайшите. Затова, тъй като Нанда Махарадж се представил като вайша, този процес за пречистване е бил съществен. На времето такива дейности били задължителни. Без тези дейности за пречистване, обществото е било считано за общество на животни. За да се възползва от присъствието на Гаргамуни, Нанда Махарадж е желал да извърши церемониите Намакарана, дори потайно, без никакви пищни приготовления. Затова възможността за пречистването трябва да се счита за съществен дълг в човешкото общество. В Кали Юга обаче хората са забравили тази същност. В тази епоха хората са
нещастни и те не приемат ведическите наставления, за да направят живота си успешен. Нанда Махарадж обаче не желал да пренебрегне това, за да поддържа щастливо общество, напреднало духовно знание, той се възползва от присъствието на Гаргамуни и направо необходимото. Колко как деградиралото общество е станало за 5000 години. Колко деградирало е станало обществото само за 5000 години. Човешкият живот се постига след много-много милиони раждания и е предназначен за пречистване. В миналото бащата желал да даде всячески помощ, за да издигне своите деца, но в днешно време, тъй като са погрешно насочвани хората, са готови дори да убият или избягнат отговорността, за да отгледат децата си. 11. Шукадева Госвами каза: след като бил помолен така от Нанда Махарадж да направи това, което той вече желал да направи, Гаргамуни извършил церемонията за даване на име на Кришна и Баларам на уединено място. Текст 12. Гаргамуни каза: това дете, синът на Орохини, ще дава щастие на своите роднини и приятели със своите трансцендентални качества. Затова ще бъде наричан Рама. И тъй като той ще прояви необикновена сила, също ще е наричан Бала. И също, тъй като той ще свърже двете семейства на Васудева и на Нанда Махарадж, той ще е известен като Санкаршан. Пояснение. Бала Дева всъщност бил син на Деваки, но той бил прехвърлен от отровата на Деваки в тази на Рохини. Този факт не бил известен. Според твърдението на Хари Вамша, Гаргамуни не разкрил на Нанда Махарадж, че Бала Рама ще е известен като Санкаршан, тъй като той разкрил на Нанда Махарадж, че Бала Рама ще бъде известен като Санкаршан, заради това, че той е свързал двете семейства, Ядо Вамша и Вамшата на Нанда Махарадж. Единият бил кшатрия, другият вайш. И двете семейства имали общи прадеди. Единствената разлика било, че Нанда Махарадж бил роден от вайша съпруга, докато Васудева бил роден от кшатрия съпруга. По-късно Нанда Махарадж се оженил за вайша съпруга и Васудева се оженил за кшатрия жена. И въпреки, че семействата на Нанда Махарадж и Васудева и двете идвали от същия баща, те били разделени като кшатри и вайши. Сега Бала Дева ги свързал и затова той бил наречен Санкаршан. Някакви въпроси, коментари? Да. Благодаря. Астрологията, може ли да се каже, че се отнася еднакво за карми и за предано дадено? В какъв смисъл еднакво? Ами, значението. Тя е система за тълкуване на склонности, възможности, т.е. за разчитане на проявлението на кармата
което човек си направил в предишен живот и в момента на раждането, в зависимост от състоянието на определени небесни тела, може да бъде разчетено тая карма по какъв начин би трябвало да се прояви във времето. Така че това важи за всеки. Разликата е в това, че за преданите, за които се казва в Брама Самхита, кармани, нирдахати, бхакти, че цялата карма е всъщност започва стиха с това, че яствит драгопа матавендра махолсва карма. От Индра до най-малкото същество Индра Гопа, всички са подвластни на карма. Но тези, които практикуват бхакти баджан, извършват предано служене, нирдахати кинтуча бхакти баджан, тези, които извършват бхакти, уважават Кришна, тяхната карма е унищожена. Така че това е разликата. От гледна точка на развитието на самата карма. Иначе по еднакъв начин се изчислява за всички. По еднакъв начин може да се каже, да се начертая картата, да се види като цяло как се развиват периодите. Но това не означава, че нещата са предопределени нещо такова. Просто има определени ясни индикации за склонности и така нататък, и начинът, по който се проявява кармата. Докато за обикновените живи същества, за живите същества в материалния свят, тая карма се развива като изпълнение на присъда, която и ние сме се отсъдили в крайна сметка. Тоест нашите дела, с които сме ги извършвали и сме получили резултата от това сегашното си тяло и ще го получаваме, докато го оживеем това тяло. И всичко се случва механично в този смисъл, че каквото сме си направили, ще си го заслужаваме и ще го получим. Докато за предания разликата е в самото осъществяване, така че може да изглежда по някакъв начин как трябва да се случат нещата или каква трябва да е кармата, някой може да по карма да бъде много богат. Примерно. Обаче да не бъде богат. Ако Кришна пожелае това, ако душата се отдаде на Кришна и Кришна реши, че това ще му пречи на развитието на бхакти, и кармата се променя. Тоест кармата всъщност изчезва за предания. Няма карма, защото Кришна казва това в Бхагавад Гита съвсем ясно. Сарва дхарма притежа, мама и кама шаранам враджа. Ако някой ми се отдаде изцяло, а за той, маш уча, не се страхувай, аз ще се погрижа за всичките ти минали грехове, всички минали реакции. Тоест Кришна декларира в Бхагавад Гита, че всеки, който му се убеде, това условие, трябва да сме напълно зависими от Кришна. Тогава Кришна поема резултатите от дейностите му и човек не трябва да се безпокои за тях. Но обикновено това, което Кришна прави, е, че той не променя драстично развитието на нашата прарабдха карма, това, което тялото ни кармата ни се е проявила чрез определено тяло и то ще се развива в определен момент. Обикновено като позитивни и негативни неща, които носят. Да речем, някой може да е предразположен към определени хронични болести и това си му е тялото, по рождение, генетично. Това му е кармата. И не е задължително това да го променя Кришна. Обикновено всъщност не го променя. Защото това си не е нашето тяло и си изживяваме тая карма. Но всички останали видове карма, които са обяснени в Шастра, които са в зародиш, като семе в зародиш,
тръгнали се да се проявяват, така нататък, които ние нямаме изобщо информация, достъп до разбирането и знанието за тях, те са унищожавани. Единствено остава в този живот да живеем каквото има, но въпреки това, то не е същото като присъдата на душата, която не се отдава. Тя си просто си изживява това, което трябва да изживее като предания, не го изживява като присъда, ако му се случва всичко това, като подредено от Кришна специално, за да може да напредва. И в този смисъл предания също преминава през привидно същите щастия и нещастия, като обикновения човек, който си изживява кармата, но разликата е, че Кришна подредил всичко така, че да пречисти предания. Тоест кармата или подобието на карма, както ачарите обясняват, то е само подобие на карма. Изглежда така отвън, но всъщност не е. В този смисъл, че пак отново не е присъдата, а е предания вече е амнистиран, но така или иначе той Кришна оставя нещата да се случват отново, за да може да даде възможност на предания да се пречисти и да вземе някакъв урок от нещо. Обикновено по този начин се развива кармата. И също от друга страна, обясняват ачарите, за да не се заблудят непреданите, че това е лесния начин да се... Т.е. да подходят към пакти с лицемерие, че окей, тук така е краткият път за освобождаване от карма. И затова така решава. Да. Понеже на Кришна Баларама виждаме, че чуваме, че колко е било важно, и те са пример, че трябва да се извършват пречистващи церемонии. Да, с преданото служене ли са пречистващи церемонии, които са предназначени за бактите, за хората изобщо нещо от мен. Да. Какво се прави на тези пречистващи церемонии? Повтаря се святото име на Бога. Така че за всички това е цялостната пречистваща церемония. Шрила Прабхупада също не ни е дал специфични наставления да следваме някакви извънредни допълнителни самскари и тези почистващи церемонии, освен това да повтаряме Хара Кришна. Разбира се, вайшнавите, госвамите Вриндавана, по-специално Гопалбата госвами, Санатана госвами, са написали книги по инструкции на Чайтанья Махапрабху, в които описват много ясно тяхната задълженията на вайшнавите от гледна точка на тези пречистващи церемонии и са ги описали като от вайшнава гледна точка как да бъдат извършвани. И ги има тези книги, това са Хари Бхакти Вилас и други. И тези, които имат знания, могат да ги правят. Но не е задължително, защото ние казвам, че това е необходимо, но трябва да извършим пречистваща церемония чрез саданата, която той не остава. Слушането, възпяването на святите имена, че има правилата. Да речем Гарбадана Самскара, първата пречистваща церемония, преди зачеването на детето. Ако Прабхупада обяснява,
тя е съществена за върнашване на системата и за всички цивилизовани хора. Не зачева деца, като, както той се изразява, кучета и котки, а като цивилизовани хора трябва да извърши тази церемония при да зачева. И тя има някакви технически детали в това как тя трябва да се извърши, какво трябва да се направи, кой какво трябва да каже, какви мудри да се направят и така нататък, храна да се еде, всички тези детали, какво точно време е, на къде да е обърнат, кой как. Само, че Прабхупада е казал Гарба Дан Самскара означава човек да мъже и жената да повторят по 50 кръга Хари Кришна мантра и тогава да се чева дете. Много просто. Защото идеята трябва да разберем какъв е принцип. Принципът на всички тези пречистващи церемонии е да пречистим съзнанието си. Няма по-директен и силен начин да пречистим съзнанието си от това да общуваме с Кришна чрез святото умение. Добре, а в момента че чуваме молитви на чари, които казват: аз съм толкова креп, че няма вкус към тайната на света. И това може да е не само да не е вкус, а и да е абсолютно умът да е разпилян. Да, тази церемония пречиства и тайната на света. Дали не стоиме в на едно място по този начин? Не. Винаги има полза, повтарят на святите имена. Винаги напредваме. Но ако го правим с оскърбление, става много бавно. И зависи от кои оскърбления. Ако е невнимание, но неумишлено, не го правиш съзнателно, докато повтаряш да си отклониш вниманието някъде другаде. Т.е. да повтаряш да правиш нещо друго. Това така, съзнателно ни внимание е по-голямо оскърблението, отколкото да се опитваш да повтаряш с внимание, но умът ти се отклонява. Е много по-малко. Но оскърблението, това да хулиш или нараняваш други живи същества, особено предани, е много сериозно. Но тогава наистина не само, че се забавя, направо спира, а може да те върне в първоначална точка. Ако оскърблението е много сериозно и е към напреднал вайшнава. Както сме получили бхакти, защото ние получаваме бхакти лата, някой ни дава това семе, така и може да го пропилеем, да го унищожим. То почва да расте, като го поливаме с Шраванам Киртана. И може да го изкореним и да го изтръгнем с това оскърбление на лудия слон. Но докато се предпазваме от тези оскърбления, внимаваме, или ако извършим случайно, несъзнателно, или дори съзнателно, след това разберем, че е голяма грешка, трябва да го поправим. Да потърсим прошка от предания, на който сме оскърбили, ако сме много внимателно, и което и да е от другите оскърбления, да се опитаме да ги коригираме и да продължим. Както Вино Такур казва, че начинът, по който може да преодолеем оскърбленията, като продължим да повтаряме Хари Кришна мантра, не трябва да се отчаиваме, че не мантруваме чисто, трябва да продължаваме. Ако се казва, че дори когато свято име се повтори на шега или подигравателно дори, пак има полза. Специално има термин в шастра за това. Хасия с насмешка. Хари Кришна, Хари Кришна. На Хари Нам хората, като вие някой път се шегуват и почва да имитират. Пак има полза. Или подигравателно, или укорително. Винаги има полза, несъзнателно. Ако срички от святото има се намират в срички на някои други думи, пак има полза. Така че винаги има полза в това да се повтаря святото. Винаги има някаква стъпка напред, не се тъпче на едно място.
Но оставаме на едно място в смисъл, че ние може да ще имаме тая духовна полза и някакъв, винаги ще се добавя нещо за всяко възпяване на святото име. Но ако извършваме оскърбление, никога няма да получим истинския плод на святото име, Кришна предана. Затова и този текст, който се повтаря след като се повторят оскърбленията е какъв? Чайтане, чайтане. Че човек не дя да извърши оскърбление, може да получи. И че ако ги извършва, резултатът ще е. Или този стих вече не го повтаряме. Скоро да се спомня. Има стих, в който се казва, че човек може да продължава да повтаря коти и джамна. Милиони животи. И да не получи Кришна прем. Значи може да са много приятни от материална гледна точка животите, защото ще се ражда като човек и този добра карма. Но няма да получи, да изпита Кришна прем. Няма да мръдне по-нататък от това, ако продължаваме да извършим оскърбление. Е, това е тъпченето на едно място. Да? Хари Кришна. Първо аз съм попитал в каква степен човек в днешно време, който е попадал в международното общество за Кришна съзнание и развива процесът на бхакти, трябва да има така сериозно отношение или по-скоро въпросът ми е да се съсредоточи върху ведическите обредни церемонии и в каква степен. Или просто е достатъчно той да извършва самото служение към духовни съчители, което е така в ситуацията, която е попаднал. Той трябва да се съсредоточи да извършва някакви причистващи обредни церемонии или тази от Махари Кришна Матри присъствието на проблемите и това е достатъчно за като причистващ процес за него. Достатъчно е. Това, което ще има правопадно, не става. Той не ни е казал, не ни е оставил като задължителна практика някакви обредни церемонии. Няма такова наставление. Той ни е дал някаква основна формула, състояща се от това да спазваме определени принципи, да повтаряме Хари Кришна мантра с подходящо настроение, минимум брой кръгове, и да слушаме редовно Шима Багават, там Багават Гита, Нектара на предаността. И да по някакъв начин да сме свързани с, помагаме и директно сме ангажирани в дейности за мисията ни на санкхията на движението. И той казва, това е напълно достатъчно да постигнем съвършенство и да се върнем при Кришна още в този живот. Така че по-друго. Няма нищо друго, не е необходимо. Това е първо. Второ, кои са те ведически церемонии, които ние можем да направим? Да, затова казвам, значи трябва да видим кое Шрила Прабхупада ни е дал като наставление. Нали, някои неща ние просто не ги знаем. Или не сме квалифицирани да ги направим. Ние не можем да повтаряме ведически мантри. И да се мъчим дори да ги научим, както еднъж Палада Нанда Махарадж каза, седно да караш една коза да повтаря. Верите? Същия ефект. В този смисъл, ние не може да изпълняваме ведически обредни церемонии. И да направим тази разлика, ведическите обредни церемонии. Но панчаратрика церемониите са предписани. И това, което ние правим като обожание на божества в храма, е според панчаратрика, а не ведическата система, панчаратрика системата. И Шрила Прабхупада, кой е дал този път като важен, и той го обяснява на няколко места в коментарите си към Шрила Прабхупада там, съществен е за нас, които сме на този път, и не сме парамахамси, тези, които са освободени от души, те нямат нужда от това. Те могат само да повтарят имената на Бога, като Харидас Такова. Но докато нямаме този вкус и не сме на това ниво, ние трябва да извършваме и другият, макар че е самодостатъчен Бхагавата види слушането и възпяването,
трябва да извършваме и арчаме, и панчара трикавиди. Панчара трикавиди регулира как ние трябва да живеем живота си в центъра, на който да бъдат муртите. Дали ще са в храмовите мурти или в къщи, ще имаме, ние трябва да имаме форма на Кришна, за да може да посещаваме мислите си, храната си, дейностите си, да им ги предлагаме. И самия процес на панчара, на обожание на муртите, включва, нали, нашите външни дейности, като ставане, къпане по определен начин, поставянето на тела, всички тези неща, които Прабхупад ни е дал като начин на живот, са от панчара трикавиди. Те са част от обожанието. Обожанието на духовно учител, Гуру Пуджа, всички тези неща. И ние трябва да ги правим съзнателно, със внимание, защото Шрила Прабхупад казва така: много лесно и много бързо пречистваме грубите си замърсявания чрез общуването с муртите. И тези церемонии трябва да ги правим. Нали? Тези церемонии, които са част от панчара трика. Сега Гарбадана Самскара, Шрила Прабхупад е препоръчил, както казах, просто чрез повтаряне на Харе Кришна Мантра, определен брой кръгове. Не е дал някакви други детали и това е достатъчно. И доколкото знам, това е единствената самскара, която той е държал предените да следват. Другите са пожелани по възможности. Ако има квалифицирани брамани, които могат да извършат тези самскари, то пак тези, така както са дадени от госвамите, могат да се извършват и това е добре, но не е задължително. Ще го правопадне и казвам, че това е задължително. Но за Гарбодана съм скарал, определено е препоръчил и настоявал времените да го правят. Доколкото могат. Пак не е лесно все пак. Да не се е Зима си, да. Колко, как, няколко часа поне. Хари, ще го пробавя.